Здравейте на всички, казвам се Мартин Паунов и имам опит в различни технологични стекове от света на C-Sharp, C++ и C, както и на Java. В момента съм Java разработчик в Virtual Racing School, където разработваме проект, свързан с анализ телеметрията на състезателни автомобили. Ще имам удоволствието да водя курсът Algorithm с Fundamentals от Java, където ще положим основи на това какво представляват алгоритмите, ще се запознаем в детайли с рекурсията и това как и къде да я прилагаме. Също така ще разгледаме концепцията за бектрекинг и как да връщаме резултат от рекурсия. След това ще преминем към най-разпространените сортиращи и търсещи алгоритми, като също така ще се запознаем с едни доста интересни алгоритми, които се наричат Greedy Algorithms. След това ще преминем към полагането на основите за теорията на графите, където всъщност ще се научим как да репрезентираме пълноценно един граф в компютърната памет и как да го обхождаме, така че да получим някакви интересни свойства. И на края на курса ще видим какво представлява динамичното програмиране и как можем да решаваме комплексни проблеми по оптимален начин. Курсът е подходящ за всички, които имат базови познания по програмиране, могат да работят свободно с типове данни, променливи, условни конструкции и цикли и познават линейните и асоциативните структури от данни. За всички, които искат да надградят уменията си като програмисти, очаквам ви!